Не ти обещавам винаги да казвам правилните думи. Не ти обещавам идеални дни или любов като по филмите. Но ти обещавам нещо по-ценно. Да остана. Когато е трудно, когато е студено, дори когато си гладен. Feeling flying very comforting. Kiss the sky, my joy's exuberant. I've been waiting my whole life for this. Now's the time for checkmates, I got this. Eyes forward, head up, I can't miss. Strong will and desire, talent fit. I'm so good, super positive. Да. Да! Here we go, it's solid gold. I didn't know so much so. It's like, I think I want some more. It's like, gotta tell a friend I just saw something viral like that. Мило семейство, днес поемате по един общ път. Желаем ви от сърце да го извървите ръка в ръка, рамо до рамо, запазили тази топлина в погледа, която ви събра и накара сърцата ви да топят в един ритъм.